Риба ли фащаш, бе, Киртов? Риба ли фащаш? Амарди? Браво, Киртов! Браво, Киртов! Браво, защото съм майстор. Браво! Виж каква фашкия си фанал. Дядо, заповядай. Букет цветя за най-добрия риболов. Така, браво. Първата риба за баба Гълта. Браво. Айде. Айде, честито. Айде. Кога аз в такъв случай няма производ. Браво, Киртов.